Какво става, ютубчета? Съм да рада. Прати тък при мен. Крос! Аз съм неграмотен. И така, сега сме в неговия сървър. Аре, не мога полетя! Пролети, бе, пролети. На, лети. Лети, лети, лети. За всяко добро същество лети състено. Мерси. Дано. Ей, Маугли! Маршо. Брат, виж когато ми скача някой. Като котка съм. За да ръкрас. И така ще има IP към описанието. Или просто правете и така. Де да искам. Стана случайно аварията в Козлодуй. Омага. И така, абонирайте се с него. Да, с 4 абоната, шева късам. Цепя кърча мишки. Да. За 2 лева ще ви оправя водопровода. Тихо. И така, сега сме на Warpaint, сега ще отидем на спаун. Това е. Спауна. О, как така? Овой, хак! Ето го екипа. Така. Ето Грозния мене. Нали на последно място, изрод. Тихо. Тъй, ето го тъй, ларповете, тъй, колко ларпа са тя, че не мога да видя. 7 ларпа, окей, ще направим повече, рулс, тъй, GGBG. И сега отиваме на ларпа, дро, парти. И така, тук е дроп партито. Така пускаме хозунитата, кроносити и почваме с секспитата да ги фърляме. Да, ти ако искаш си кажи фамилията и адреса. Направо умираме. Чай сега отиваме на Warp Enchant. Warp цвишки. Ето го. Warp Enchant. Warp пиперки. Тихо. Да. И сега отиваме на Warp. Чай. Warp End го видяхте. Значи отиваме на Warp Food. Виж другата абонирайте с народхината. Що се простих? Кит, да, коя това е въглава? Warp Food. Да. И ти ми решиш, ама. Тихо. Ми решиш. Тихо. Ми И решиш. сега преди един час, не, преди колко... Точно по 1 час! Чуе, Болен ли си, бе? преди колко направихме джъмпа? Преди 5 години беше. Не, преди колко време, бе? Еди да знам, Да, на мен, аз не мога да мина, защото ми лагва. Болен. И сега отиваме на последния Warp Trade. Болен мозък. И сега е така са такова двама и почват орги да правят. Бъзгам се фърлят си айтами. И да, това беше от показването и идвам И с Богом абонирайте се за мен. Тихо е! И без рекламации и отиваме на... И така, ще се върна като ще правим ПП. И така върнахме се и ще почваме ПП-то! Чак ми речем на допито. Ай, ПВП. Бот. За клипа. Кажи който иска фул да масети ще скочат всичките. Моля? Пиши който иска да масети всички ще скочат. Да. Аре сега. Аре, Крос, аз ти срещу цялата оргия. Ай не, ха. Ай. Рейдж квит. О, Тимел. О, фак, той ще ме уби. Я. Умри. Майка ти. Сега бан. Тъпа. То те става като играете с ботове. Ще ме уби. И така... На мен много ми лагваше как ще се бия. Да, бе.
ти После ще ми спака. пратиш на линк. Абе, Не, бе. мачка кула. Боби съка човека. Абе, идек. Не бе брат. А колко ми? Кажи, давам линк само към публични порно сайтове. Щях да напиша на Golden Apple ка Unbreaking 3. И така, това беше за... Сервер Dangerous Нашия клип, абонирайте се за народ. Тихо е, тихо. Абонирайте се за мен, за Кроси, да. И за всички педали от хак. Тихо е. Аре, чао. Да сте живи и здрави. А, да, и между другото днес е Велик ден. Христос възкресе. Майка ми да се обеси. И така, това беше от мен. Да сте живи и здрави. И Да умрете прави. Тихо е. Аре, чао.